Продължавам с тази част. Where do you see the price of Bitcoin this time next year? Къде очакваш да е цената на биткоин по това време следващата година? Well, first... Ай сега да виж как всички наточиха уши. Допреди малко им беше скучно там. Тирания, правителство, корупция, тото и не е важно. Всяка така цената брат на биткоин къде след една година и всички в момента е така вече и вече гледат внимателно. Допреди малко бяха разсеяни там, цъкаха тук нещо телефона, обаче сега вече гледат внимателно и така. Планика, я чуем сега каква ще е цената другата година. Ай готови сте. Диляне, слушаш ли? First, I think Peter definitely wins this debate in his ability to say the longest sentence without taking a breath. I definitely cannot do that, but I agree with Peter that... И тук се пошегува, че Питър ще обясни мнение печели този дебат, защото той може да каже най-дългото семейство, най-дългото изречение без даже изпълнен въздух. Gold is going higher. It just, it's a heavier... И той и Питър са на еднакво мнение, че златото цената му ще се вдига. Commodity, so it's just not gonna go as high as Bitcoin. And by the way... Но просто капитализацията му по-голяма и въпреки цената на златото ще се вдигне, цената на биткоин ще се вдигне повече, тъй като биткоин е 1 трилион, злато е на 10 трилиона. Both the SEC and the CFTC determined that both Bitcoin and Ethereum are commodities, to Peter's point before. So to say that these are something else, they're not something else. According to the law in the United States, they're both commodities. So I think we are going to hit 23 to 2500 on the gold next year. 23 to 2500 next year. Зрунто очаква златото да бъде 2300-2500 долара. В момента е 1800. Because of this inflation. Заради инфлацията, която имаме в момента. Concerns, and I am placing a bet that Bitcoin will be above 150,000 by tax day, by April 15th. We will see. И то очаква до 15 април 2022 година биткоин да бъде на 150 000 долара. Това ли кай е момент? And I am placing a bet that Bitcoin will be above 150,000. Да, над 150 000 долара до 5 месеца. Ми чухте го, момчета и момичета. Това беше, може да приключваме стрима за днеска. Имаме и прайс предикцията, готови сме, чухме го, може си ходим. Държим спокойно, докато ни дари 150 април месец, тогава всички продаваме и ходим да харчим. By tax day, by April 15th, we will see Bitcoin going at or above 150,000. It will take a correction after that. I said that several times, it will go back below 100,000. След това ще има корекция, казвал съм го много пъти. Ще има такова, ще има корекция. Цената на биткоин ще се върне под 100 000 долара. But we have not seen the blow of top yet for Bitcoin. 150,000 by April. It will go back below 100,000, but we have not seen the blow of top yet for Bitcoin. Но все още не сме видяли the blow of top, фейерверките, голямата ескалация, параболата. Това, което стана 2017 за биткоин до 20 000, това, което стана 2013 за биткоин до 1200 долара. 150,000 by April. All right, look, let's leave it on a note that you both agree and you both agree that gold is... 150 000 до април, а златото да бъде 2300 до 2500.